Ето един страхотен T-Rex, който разтоварихме за наш клиент. Автомобилът е в перфектно състояние. Най-напомпаната версия на RAM. 21 година, като цената за такъв автомобил е над 100 000 лева. Значи, както казвам, перфектно състояние. Автомобилът е закупен от дилърство в САЩ, но е изцяло проверен от нас, така че е в перфектно състояние. А можем да направим едно сравнение с обикновения RAM или по-скоро RMI от 2019 година, да видите каква е огромна разликата. T-Rex е доста по-широк, с много по-големи гуми, различно окачване, различен двигател. Цяло една страхотна машина. Ето ви разликата и отпред. Видите T-Rex колко по-агресивно стои спрямо RAM 2019 RMI. Ще го и палнем да го чуем.